Ето да видим заедно резултата от ферментацията на лактолимонадата от мушмули, базак и джинджифил. Сложила съм няколко пипети от течност, която съм си направила предварително, 37 щама пробиотици, намножени в вода и земна ябълка на прах. Лимонадата стоя около 24 часа с включена хималайска лампа в моя импровизиран инкубатор, защото е зима и, както знаете, иначе ще стане по-бавно, ако е на случая на стайна температура, тъй като е по-нисък градуса в момента. Особено когато стаята е неотопляема. Просто си подготвям нещата по този начин. Иначе лятото няма проблем, тъй като се подразбира, че е топло и подходящо за нормално протичане на ферментацията. След което, след тези 24 часа, аз изключвам лампата и оставям затворен инкубатор за още 2-3-4 дни. Зависи как преценя, но ако искаме бактериите да усвояват много добре веществата от всички растения и билки, които използваме, е хубаво да поостане още поне една седмица в инкубатора. Не е нужно тогава да се отоплява, защото процесът е вече на намножаване на лактобацилите и другите полезни бактерии за кожния и чревния микробиом. Те се развиват достатъчно бързо в първите 8-12 часа и съответно, когато се оставят до максимум 24 часа. Тогава има така най-бурната и силна ферментация и след това вече започва едно затихване и постепенно усвояване на веществата. Ароматът е силен на базак с такъв вид лимонада, освен че може да я пиете. Забравих да кажа, че освен тези съставки съм добавила вместо обикновена захар, имах петмес от шишарки. С това разполагах. Въпросния петмес от шишарки съм го купила от един магазин за турски стоки, тъй като те са много добри на петмезите и разчитам на тях в много отношения по въпроса с подсладителите. Тази лимонада, освен за пиене, става и за квас. Както съм ви казала, 50 на 50 брашно спрямо течност. И също така може да си използвате тази лимонада и за кожата, при всякакви раздразнения или просто като тоник за кожата, за косата, за интимна зона, за каквото прецените, че ви е необходимо, особено след душ, след баня, когато хлорираната вода и когато пък е много топла, тогава може микробиома да страда в този момент, когато използваме твърде силни измиващи средства от магазина, които съдържат много неблагоприятни съставки за микробиома. И тогава е хубаво след душ да използваме такъв спре, като спре да си направим самата лимонада. Аз имам такава жива вода, която е с доста интересен състав, специално за коса и за тяло, с малко повече билки, като розмарин, като коприва и така нататък. Това е от мен и весели празници!